Добро утро! Тази сутрин слънцето ще изгрее в 7.55 и ще залезе точно в 17 часа и 13 минути. Тази сутрин температурите навън са доста поносими спрямо изминалите дни. Събуждаме се със стойности между минус 5 и 0 градуса. Очакват се превалявания от дъжд в Дунавската равнина, а в Югозападна България сняг, който в последствие ще преминава в дъжд. Има условия за образуване на поледици, така че бъдете с повишено внимание. След обед валежите ще спират, а облаците временно ще се разкъсват. Меко ще е времето с максимални температури между 3 и 8 градуса. По-ниски ще са стойностите в крайните североизточни райони. Виждате Силистра, плюс 1 градус. Утре у нас ще премине студен атмосферен фронт. Ще превали дъжд, който в Северна България по високите полета ще преминава в сняг. След обед обаче валежите ще спират и облаците ще се разкъсват и намаляват. Неделята ще е предимно слънчева, а новата седмица ще започне с разкъсана облачност, по-често значителна. В низините ще е мъгливо, но в планините слънчево и топло. Максималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса. Такова време ни очаква. Сега Вито и Майя ще ви кажат добро утро, България. Успешен ден!